Здравейте отново. Твоя ден продължава. Аз съм Евгений Генчев. От днес партиите и коалициите могат да подават документите си за участие в местните избори. Те ще се проведат на 29 октомври. Така че, ако на някой много му се е доходило да гласува след въртележката от парламентарни избори, да е спокоен в края на октомври, ще може да го направи. И за организацията на тези избори ще има много предизвикателства. Предстои разговор с говорителя и заместник-председател на ЦИК Росица Матева. Здравейте. Здравейте. Свикнал съм преди години да виждам дежурящи хора още през нощта на опашки да се регистрират първи на изборите. Сега, вече към колко часа, 10 и нещо, имаме ли регистрирани партии? Имаме партии, подали заявления вече. Около 5-6 партии са от 9:30 подават своите документи. Колегите в Централната избирателна комисия ги приемат. Ще бъдат обработени. Ако всички документи са представени така, както изисква изборния кодекс и нашето решение, ще бъде изпратена подписката за проверка и ще бъдат регистрирани. Именно за това е важно да се регистрират по-навреме, за да може да отстранят някакви пропуски. Ако има пропуски в документите, ние веднага даваме указания. Ако има някакъв проблем с подписката, именно няма достатъчно брой коректни записи, 2500, също даваме указания. Имат време да съберат още подписи, за да достигнат 2500 подписа и тогава вече се регистрират съответно партията или коалицията. До сега организирали ли сте по-сложни избори от тези, които предстоят? Аз вече се притеснявам да казвам, че са сложни изборите, защото сложни са. Така се в публичното пространство по някакъв начин се интерпретира това, което казвам. Наистина са най-сложните избори, защото това първо са избори с доста висок интерес от хората, тъй като избираме местна власт, която е най-близко до хората. Отделно от това, на тези избори ще се гласува с 3 бюлетини, на много малко места с 4 в Столична община. Но независимо от това, дори само с 3 бюлетини да се гласува в цялата страна, това са 3 вида избор. Самите партии или и коалиции... 4, както казахме. Или 4, но, да, както казах, на малко места. Самите партии и коалиции, които желаят да участват в тези избори, трябва да се регистрират най-напред в Централната избирателна комисия. След това трябва да се регистрират във всяка общинска избирателна комисия, на територията на която община ще искат да участват в състезанието за избори за кмет на община, общински съветници, кметове на кметства в трите града с районно отделение София, Пловдив и Варна и за кметове на райони. И това са 265 общини. Отделно от това, във всяка общинска избирателна комисия, всяка партия или коалиция, регистрирана в ЦИК, може да участва в състава на местна коалиция за всеки от тези видове избори. Тоест, една партия, регистрирана в ЦИК, може да участва в местна коалиция на територията на... Значи, казахте, че се председавате да ги наричате сложни, мене ме заболя главата до момента. Ами, не бива да се създава усещането, че са много сложни и да се така притесняват избирателите да отидат да гласуват. Това, което трябва да направите, е следното нещо. Аз не мога да гласувам за кмет, за общински съвет. Кмет на община, общински съвет, кметове на кметства и кметове на кметства в Столична община, в няколко кметства. Точно така. И това нещо трябва да мога да бъде организирано така, че да мога да го направя и на хартийка. И на хартия, с хартийни бюлетини или и с машина. Предпочита, ще успеете ли да го свършите това нещо? Да. Подпечатано. Това е работата на Централната избирателна комисия. Ние сме длъжни да организираме изборите така, както определи изборния кодекс, да осигурим начините на гласуване на избирателя според изборния кодекс. Сега трябва да се гласува с хартиени бюлетини и с машини, които да отпечатат машинни бюлетини, и Централната избирателна комисия работи по осигуряването на тези възможности на избирателите. И освен, че са най-сложните, са и най-скъпите до момента. 151 милиона лева, толкова ли ще струват? Ами, аз не мога да коментирам план-сметката, тъй като в тази план-сметка, по бюджета на Централната избирателна комисия са заделени 1 милиони 800. Останалите са за други органи и институции, които имат отношение към организацията. 1 800 000 е вашата. Но искам да обърна внимание, че в тези средства не са предвидени за машинното гласуване, за отпечатването на хартените бюлетини, за компютърната обработка. Когато сключим договорите след обществените поръчки, ще бъдат осигурени допълнително тези средства по бюджета на ЦИК. Айде сега, вече сама ме насочихте към проблемите. В момента машините, с които ние разполагаме, които са собственост на държавата, нали така, въпреки че май водите разни дела с фирмата. Но айде да кажем, собственост са на държавата. Да. Тези машини,
ако днес реша да отида да пробвам как се гласува за кмет на, за общински съвет, няма да мога да го направя, защото няма софтуер. Няма да можете, защото все още софтуера, който притежава държавата, не е доработен и надграден, така че да може да се гласува в общи местни избори. С тези машини ние до момента сме произвеждали, освен изборите за Народно събрание, за президент и вице-президент, за Европейски парламент, защото част от тези машини са използвани и на изборите 2019 година за Европейски парламент, и в частични местни избори. Но тоест, в частичните местни избори... Ако има парламентарни избори, нали, някакви извънредни, ще може да се гласува на тези машини. Разбира се, сега, да. Но за местните ще може не да се гласува, след като се инсталира съответния софтуер за парламентарни избори. Защо но няма за местните софтуер все още за местните, за местните избори? Избори, както казах, ние сме използвали тези машини за гласуване само в частични избори. За кмет на кметство или за кмет на община Благоевград, например, юни 2021 година. Това е пак една бюлетина. Един мажоритарен избор. Вот. Точно така. А сега трябва да бъде надграден софтуера, така че върху машината да бъдат инсталирани 3 или 4 бюлетини, като изискването на Централната избирателна комисия е избирателя да се отварят пред него съответния брой бюлетини, за които има право да се гласува в тази секция, и той сам да избира, а ако не желая да гласува за някои от видовете избори, да пропусне този избор и да гласува за кмет на община или общински съветници или кмет на кметството, за каквото пожелая сам. Кога ще бъде надграден този софтуер и, прощавайте, но защо до момента това не е свършено? Работим по въпроса. Както стана ясно и в публичното пространство, миналата седмица, по-миналата седмица, съжалявам, времето минава бързо, имахме среща с представители на Smartmatic, тъй като ние от това е доста фирмата, време... Която е това е фирмата, която на е произвела този софтуер. И тя има права върху него. И всъщност, без участието на нейни специалисти, не може да бъде надграден. Защо? Защото те имат права върху софтуера. Само те? Само те, да. Това е софтуер за гласуване. Ами, те са създателите на този софтуер и всъщност, ако ние желаем да използваме друг софтуер, трябва да бъде възложено създаването му. На изцяло използваме нов софтуер. Изцяло нов софтуер. Докато използваме този софтуер, в момента българската държава притежава правата за гласуване с този софтуер в избори за Народно събрание, президент и вице-президент, Европейски парламент. Защото когато е купуван този софтуер, февруари 21 година е сключен договор за първите машини и за софтуера, избори с машинно гласуване бяха предвидени за тези три вида избори. И затова този софтуер е възможност с него да се гласува в тези три вида избори. Сега трябва да бъде доработен за изборите за общински съветници и кметове, за да може да се гласува на предстоящите избори. След като сте се срещнали с Smartmatic, те какъв ангажимент поеха? Поеха ангажимент. Кога ще бъде до две доработен седмици, този до софтуер? До две седмици ще получим информация колко ще струва и как може да бъде доработен. Но категорично поеха ангажимента, че това е в техните възможности, ще го направят. В резултат на срещата ние сме изпратили нашите изисквания, това, което ви казах, как трябва да изглежда да, екрана, да, как да, какви да са възможности. Да е юзерс-френдли, както е нормално. Да, и се казва. Всъщност очакваме от тях информация. Каква ще бъде цената? Не знаем, очакваме информация, но както и вчера казах в Българското национално... Не, няма да кажа 100 милиона. Ние за всяка модификация преди избори за софтуер отново заплащаме. Украйних, разбира се. По-скоро зад въпроса ми стои, ако те предложат цена, която ние не искаме да платим, която ни е по-висока... Ще водим преговори. Ама как водиш преговори с единствен доставчик? За съжаление, трябва да водим преговори. А не може ли да сменим доставчика, например? Това, което в случая с този софтуер няма как да сменим доставчика. Варианта е да се изработи изцяло нов софтуер. Което хипотетично може ли да е по-евтино, отколкото да се доработи действащия? Не мога да кажа. Не можете да знаете. Не знам. Не беше ли допусната грешка обаче? Не е ли заложен такъв капан още в самото начало? Да се разчита само на един доставчик, той да държи всички права, той да доработва при необходимост. Защото аз, ако бях на мястото на доставчика и знаех, че съм в такава монополна позиция, щях да поискам много пари. За съжаление, така е сключен договора 2021 година. Този софтуер е закупен с тези машини и ние сме в ситуация, в която трябва да изпълняваме закона с наличностите, които имаме. С софтуер и машините, които притежава държавата. Сигурно няма да ми кажете дали сте допуснали грешка тогава, когато сте го
сключили по този начин договора? Не мога да коментирам. Обявена е тогава обществена поръчка. По този начин действа Централната избирателна комисия. Обявили са обществена поръчка. Избран е този изпълнител. И по този начин е закупен и софтуера, и машините. На тази среща, на която присъстваха Smartmatic, министрите на финансите и на външните работи Асен Василев и Мария Габриел, защо трябваше да вдигнете топката на част от партиите и да канейки посланика на Великобритания, за да може да се говори, че ще има намеса в нашите избори и те ще бъдат манипулирани и така нататък? Британският посланник оказа съдействие, за да има представители на Smartmatic на тази среща. Защо? Без е неговото съдействие не можехме да сме сигурни в присъствието на представители на Smartmatic. Те имат централното им управление в Лондон и по този начин осигурихме участието на представители на Smartmatic. А предишния път? Когато се договаряхте с Smartmatic за парламентарните избори, до сега сме провеждали видеосрещи с тях, на място не са идвали. Тоест, защо е необходимо посредничеството на посланника за обсъждане? Защото нямаме друг механизъм, по който Smartmatic да дойде в Централната избирателна комисия. Имаме някакъв проблем с Smartmatic? Нямаме проблем, но за да присъстват на срещата, съдействие оказа британският посланник. Така казано, звучи като да имаме проблем. Не мога да коментирам повече. За да се наложи да се вика посланника, който да е парламентьор между Централната избирателна комисия, държавата и една частна фирма, която трябва да свърши работа. Пак искам да кажа, не сме викали посланника, помолихме го за съдействие, защото по този начин беше възможно да присъстват представители на Smartmatic. Той ви свърза, логистиката, понеже модерно така се говори напоследък, логистиката извърши посланника. И още едно нещо искам да кажа. По време на срещата, в разговорите, които сме водили Централната избирателна комисия с Smartmatic, посланника не е участвал в този разговор, той просто присъства. А как протече самия разговор, казахте? Поели са необходимите ангажименти, чакаме цена? Доволни сте от резултата от този разговор? Частично сме доволни, тъй като Централната избирателна комисия има желанието да води директни разговори, да сключва директно договор с Smartmatic, на което обаче те не са съгласни. Помните ли, че на предишни избори имаше проблеми с хартията в машините? Според нас този проблем се създава изкуствено. Така ли? Да. Хартията за машинно гласуване отговаря на всички изисквания, хартията, която доставя печатницата на БНБ вече. Да. Тъй като с измененията в изборния кодекс преди парламентарните избори на 2 април 2023 година се възложи доставката на тази хартия на печатницата на Българска народна банка. Веднага след това ние сме изпратили изискванията на Smartmatic, тъй като те са доставчиците и на машините, изискванията към хартията и печатницата на БНБ достави същия вид хартия, която отговаря на тези изисквания. След като се създаде този проблем в публичното пространство с голословни, според Централната избирателна комисия, твърдения, че има проблеми с хартията, ние сме направили изследвания в две лаборатории, независими, като сме изпратили предишната хартия и хартията, която доставя печатницата на БНБ. Двете хартии са идентични. Да, но така, тези избори да не зацикля хартия, да няма такива... Вижте, във всички избори има машини, в които това се случва. Понякога се поставя неправилно ролката с хартията. Mm-hmm. Понякога по някакви причини наистина се намачкват или се отрязват по-къси или по-дълги преди това разписки, сега бюлетини. Но това са твърде малко машини и сега на последните избори 131 машини не са работили, за което ние удържахме от общо 10 000. Да. Но от тези 131 твърдение, че проблем има с хартията, са някъде около 20 или 30. От 10 000 машини това е пренебрежимо малко. Още повече отпечатването на много къса бюлетина, не знам дали е проблем на хартията или на софтуера. Разбрах ви. Искам да поговорим за принципа за уседналост. Дали той ще създаде проблеми на тези избори и да го минем през конкретен пример. София, да кажем, преместил съм се от район Надежда в район Лозенец преди 3 месеца и искам да гласувам за кмет, за общински съвет и за районен кмет. Ще мога ли да гласувам и за районен кмет?
ще можете да гласувате за районен кмет. Откъде се бяхте? От Надежда. Примерно, от Надежда, да, в Лозенец. В Надежда. А, значи, един път трябва да си отида в Лозенец, сега, където да гласувам за кмет. Вие ще фигурирате в избирателния списък по постоянния адрес, в населеното място, по постоянния адрес, който е бил преди 28 април. Така. След 28 април, ако сте сменили постоянния си адрес, няма да фигурирате в избирателния списък по този нов постоянен адрес. Uh-huh. Това е изискването за уседналост, тъй като се приема и се смята, че там, където сте живяли повече време, сте свързан с местната власт. Значи, аз изцяло трябва да се върна в Надежда да гласувам, да, или да гласувам в Лозенец, за да направя няколко избора, пък един в Надежда. В Надежда трябва да отидете да гласувате. За районен кмет? Ами, ще гласувате за всичко, защото няма как да гласувате два пъти. Там ще бъдете включен в избирателния списък и няма да има основания да бъдете дописани в друг списък. Въпреки, че съм си сменил адреса, и този нов адрес, поне за останалите три избора, не би трябвало да пречи. В случая с Столична община пречи и това, независимо, че с районното деление не е удачен пример. По-хубаво е да кажем, защото изискването за уседналост важи и за кмет на община, и за общински съветници. И това, че вие сте си сменили само адреса по районна регистрация и наистина имате, отговаряте на изискването за уседналост за кмет на Столична община, не означава, че веднъж ще гласувате в Лозенец, веднъж добре, в Надежда. Добре, разбрах ви, ще си върна само там, където отговаря, да, принципа за уседналост. Да, пример да го дадем с примерно София и Видин. А ако сте, адреса ви е бил в Видин до 28 април, там трябва да отидете да гласувате и там ще фигурите в избирателния списък. Разбрах ви. Искам да ви прекъсна за момент, за да чуем министъра на отбраната Тодор Тагарев, след което да се върнем и да поговорим по много важен въпрос, свързан с организацията на изборите, именно какъв да е периода между първи и втори тур. Но сега първо Тодор Тагарев.